Така, здравейте, опитни рибари за шаленджийски риболов. Мога да ви покажа днес как се прави монтаж хеликоптер. Така, взимаме се кутийката и може би някои знаят, може някои да не знаят, че това, ето това, са големи буферчета. А това са малки. Тези малките перличките ще ги използваме сега. И буферите. Така. Забравих да ви представя, че днес ще правим един много хубав монтаж. Казва се хеликоптер. Трябва ни ледкор. Може без утежнение, може и с утежнение. Трябват ни ножичка. 80-160 грама голово, най-много, и една игличка с закопчалка. Така. И да не забравяме една бърза връзка. Тя може да е с уше, може и да е без уше. Аз я ползвам без уше. В момента аз нямам волфрамови утежнения, но ние няма да правим това нещо. Взимаме си около 40-50 см ледкор. Ето така. Ето го ледкор. Виждате, той е с метална сърцевина и ние така ще го ползваме. Някои хора могат да си я махат, ако им е по-лесно, но не е много предпоръчително. Взимаме си уловото и го може да използвате бързи връзки, но аз сега ще го направя без бърза връзка. Най-лесният възел, който може да го използвате за това. Да навиете няколко пъти около ледкора. Ето така. Тук трябва да има малко уше, което да промушите отново. Ето тук така, не знам дали се вижда много. Ето. Това трябва да се получи. Сега за какво се използват буферчетата? Най-лесният начин. Взимате си, в момента ще ползваме малки буферчета. Големите буфери се използват за бързите връзки и всичко така нататък. Промушваме го от предната част. Тази няма да стане много добре. Значи ето тази. Предната част. И го промушвате с игличката. Закопчавате го и промушвате през игличката. Ето така. Елементарно. Ето това трябва да се получи. И после от тези възли всичко трябва да бъде закрито от буфера. Ето това трябва да се получи. Сега взимаме тази бърза връзка. Пак взимаме това игличката и пак промушваме. Значи как само ги изпускам. Ето.